Его и тук. Само сменям имената на Синджира, оня дето ти правих на тебе. Тук той е Синджир, аз него не мога да го барам, защото не знам какво да барам там. Само на висулката, цак. И го слагам там. Ето виж. Ето тук като да. И тук само ги сменям снимките. Де факто аз това не го барам. А това са бара някъде от тези другите опции, най-вероятно. Ето тук са цветове някакви. Ето го на златото. Това шарка. И тук тия не съм ги барал, защото не ги знам за какво са.